Продължаваме вече с културна тематика. Трагедията на народите. Това, уважаеми зрители, е заглавието на изложба. Тя е посветена на Втората световна война и бе открита вчера в Пловдив, в дома на българо-руската дружба. Да ви кажа, че по тази тема ще говорим с заместник-председателя на дружеството за приятелство с народите на Русия и ОНД. Тодор Биков е в студиото. Ще видите и кадри от тази изложба. Здравейте, благодаря ви, че сте тук и че изчакахте. Трудно се говори за такава изложба. Действително, но тази тема е винаги актуална, тъй като ние сме длъжни да припомним на сегашните поколения това минало, което беше толкова кръвопролитно и така фрустриращо, че от тогава дори страните победителки, които оформиха след Втората световна война свои военни блокове и се противопоставяха в студена война, не посмяха да преминат, въпреки цялата неистовост на противопоставянето, не преминаха в гореща война, в действителна оръжейна война, независимо от това, че разполагаха с най-модерни оръжия, атомни, климатични, тектонически и космически дори. Актуалността е и сега такава. И сега има такова противопоставяне и затова такива изложби и такива идеи трябва да чрез изобличителния патос да декларират нашето отношение, негативно отношение към подобни идеи и тяхната евентуална реализация. Тоест никога повече война. Господин Биков, и вие и нашите зрители вече виждат на своите телевизори и кадри от изложбата. Какво намира място в тази изложба и откъде са предоставени тези фотоси? Предоставени са от Централния музей на Великата отечествена война в Москва чрез посредничеството на председателството на Федералната агенция Россътрудничество в България и разбира се, българо-руското дружество или така нареченото дружество за приятелство с народите на Русия ОНД, чиято база всъщност е експозиционната площ за тази изява. И тя, разбира се, от 13, както вчера открихме, от 3 до 13 октомври, като ще имат възможност гражданите и гражданството да беседват и с запасни офицери, наши членове и познавачи на тези събития, да беседват с желаещите. Но в крайна сметка повечето, ако не и така нищо от тези неща не е попаднало в съвременните учебници, в които се говори за Втората световна война. Аз си мисля доколко учениците и така по-младите са запознати с всичко това, ето с тези концентрационни лагери. И не е ли добре да се види това от по-голям кръг хора? Вие казахте никога война, извинявайте, че ви прекъснах. В този смисъл аз ви благодаря. Ние продължаваме да постигаме целите си, дори чрез вашето любезно съдействие, отразявайки и мултиплицирайки тези документи на войната. Това безспорно е заслуга на една достойна медия, която извън така ликоватата конюнктура се ангажира и с едно прокламиране на и изобличаване на едни събития, които струваха живота на над 60 милиона човешки същества, които изобличават една война, която се водеше на три континента и на три океана и в която воюваха над 40 държави от Европа, Америка, Азия и Африка. Какви бяха така отзивите на хората? Видяхме, че кадрите ни дадоха информация, че всъщност вече имаше и посетители по време на тези снимки. Какво? Това са все пак хора, които са от по-друга възраст, от възрастта на тези събития. Аз имах удоволствието да открия тази експозиция. Имаше и млади хора, които присъстваха.
Разбира се, има една такава мистична тишина, която буди размисъл от самите зрители, реципиенти, което е една нормална практика при тези потрясаващи факти, фиксирани в различни документи. Защото много е лесно да гледаме на смъртта през фасциниращото око на телевизионни екрани или въобще на екран, но друго е когато хартията, фотохартията, когато живият документ със своето излъчване носи онази близост и топлина, така доближаваща тези документи до изкуството. Всъщност, аз може би тук е момента да кажа, че имаше и още кадри, много силни кадри, които просто не сме излъчили, защото в крайна сметка ни гледат и малки деца, но всъщност вие добре го казахте, че това нещо, което е показано на изложбата, кара и малки и големи да се замислят. Това е и целта. Това е целта на подобни експозиции, тъй като това поколение трябва да бъде запознато, трябва да бъде облъчено, за да излъчва. Това поколение за добро или за зло минава под друг фактор, вектор на развитие. Именно по-ликоватия културен жанр и по-така водевилните изкуства. Но трябва да се докоснат, трябва да имат представа и сегашните поколения какво нещо е войната. Какво е едно евентуално подобно бъдеще? Защото филмите, така наречените екшени, представят войната в една благоприятна светлина. Много е лесно да убиваш на кино и да гледаш смъртта на кино, но не искам да драматизирам и да описвам една действителна война с фактите след бомбите, след изтезанията в войната. Изгорени човешки тела или така нататък. Може да навлезем в голям драматизъм, който, разбира се, не бих продължил, но приканвам хората и младежи също да видят тази изложба. Като пак подчертавам, те ще могат и да беседват с специалисти и по военно дело и да получават и допълнителна информация. Всъщност, в тези кадри, които сега излъчихме ние в предаването, тук са отразени и запечатани много съдби на хората, които видяхме в различни така житейски ситуации. На фона на това, което казвате, че младите хора, които биха посетили и ще посетят изложбата, ще беседват с хора, професионалисти по това военно дело. В крайна сметка, въпреки желанията на младите да клонят в една по-лека като жанр посока, виждате ли в младото поколение все пак поне наченки на размисъл за това, за което говорихме ние двамата до момента? Много често подценяваме младите хора, но те имат една друга девствена чувствителност, която е отворена, широко отворена към света и към събитията. Да не забравяме, че и бъдещето, преди всичко, колкото и шаблонно да звучи, принадлежи именно на тях. Това са хората, които ще вземат много скоро решения за съдбата на нациите, на държавата, на обществата. А тук те ще имат допир до героизма на индивидите, на човека, на гражданина, на съветския войн. Разбира се, те ще си помислят и за семействата си, за обществата, в които живеят, в родината си и за цялото човечество, защото всичките тези неща са взаимообвързани и няма как да бъде едно такова мероприятие пренебрегнато. И не бива да бъде пренебрегнато. Аз още веднъж благодаря на вашата медия, че така издълбоко откликва и отразява това събитие, което аз не считам за трагично, защото то учи на мир и на добро.
И те кара да четеш повече, най-малко. Безспорно. Защото след като видиш тези кадри, би ти се искало да прочетеш защо се е стигнало до тези кадри, нали така? Да, разбира се, и има и доста други форми на общуване и на опознаване на тази материя. Те са, разбира се, и телевизионни, по интернет могат да се видят много неща. Но, пак казвам, тук има една специфика, която има едно излъчване, една магика, която един действителен драматизъм, който е пропит от самото пребиваване, местопребиваване на тези кадри. Те са на Мамаев курган, те са в Централния музей на Великата отечествена война в Москва, а това е източника, това е еманацията на тази трагедия. Всичко там, това е живо. Все още. Казвате, че понякога подценяваме на младите хора, господин Биков. Така почти в края на предаването да ви попитам. След като в крайна сметка виждаме, че младите хора все пак имат желание да не клонят в тези леки неща, за които говорихме само, мислите ли, че има възможност и би било добре да бъдат организирани в училищата посещения на учениците, чиято възраст позволява да видят тези кадри? Защото, примерно, един урок по история, прочетен от учебник, значи едно, но един урок по история, изнесен на мястото, където са тези фотоси, означава друго. Вижте, може би това е педагогически проблем, но той същевременно е политически. Знаете, че България беше твърде обвързана с Съветския съюз до 1989 година. След така наречените промени, политическата ситуация е коренно различна. България от страна членка на СИВ и на Варшавския договор вече е член на Западните съюзи, НАТО и на Европейския съюз. Разбира се, съдбата и на Съветския съюз от 90-те години, след неговия разпад, е съвсем различна. Русия е негов правоприемник, но Русия също е вече капиталистическа страна с други ценности. И винаги Запад, и все още Запада и Азия е обърната към с някакъв мистичен страх към тази велика, действително, страна. И това е плод на непознаване. А така, чрез подобни форми на общуване и тези скептици, които се страхуват от така наречената руска заплаха, ще разберат, че пред войната и пред убийствата, масовите и фаталистичните, апокалиптични изгледи за една съвременна война, освен единение, друго не може да има. Друг път няма. Добре. Да. Много ви благодаря. Благодаря ви, че бяхте наш гост. Уважаеми зрители, изложбата, за която говорихме до този момент, ще можете да посетите до 13 октомври. Още веднъж да напомним. Останете с Нова българска телевизия. До утре в обичайния час. Ще ви оставя тази покана. Добре.